Здравейте! Вие сте с предаването Знание БГ от студиото в Русе. С над 1600 първокурсници започна новата академична година в Русенския университет. За приоритетите на висшето училище в навечерието на 75-та му годишнина и за предизвикателствата в условията на пандемия ще разговаряме с ректора, професор Христо Белоев. Ето останалите акценти в днешното издание. Първият за Силистра учебен кабинет по роботика отвори врати в природо-математическата гимназия. Над 1000 ученици в Разград ще спортуват в нова модерна зала. Двама русенци подкрепиха кампанията на УНИЦЕФ за образование за всяко дете. В началото на предаването казваме добре дошъл на нашия гост. Това, както вече разбрахте, е ректорът на Русенския университет, професор Христо Белоев. Здравейте, професор Белоев. Здравейте. Преди броени дни започна присъствено академичната година в Русенския университет. Още в началото на пандемията вие впрегнахте всички усилия на академичната общност, за да се справите с нея. С самочувствието, че сте готови да посрещнете поредните предизвикателства ли започвате и новата академична година? Да. Ние сме готови да започнем новата учебна година, стъпвайки на опита и резултатите, които имат досега. В условията на пандемия, след обявяването на извънредно положение, Русенския университет доказа, че е един иновативен, модерен университет. Изработихме маски, предпазни шлемови, които дарихме над 3000 такива на здравни организации, на общопрактикуващи лекари. Работим върху една нова маска, която е с нанопокритие и е в процес на патентоване, за да бъде тя защитена и потенциални производители вече има за нея. Започнахме много бързо учебния процес, като го пренастроихме буквално за дни, имайки предвид опита и това, че в електронната наша платформа над 75% от лекционните материали бяха готови и качени. Това, което ние сме правили в годините, но само за 2 месеца в условията на пандемия ние достигнахме до 100% обезпеченост с електронни ресурси по всички учебни дисциплини, което прави много лесно сега да започнем учебната година с готовност за преминаване към онлайн обучение. Ние започваме присъствено, приехме над 1600 студенти, спазваме всички мерки, дисциплина, организация, дезинфекциране с хигиенни материали, контрол на достъпа с измерване на температурата и специални предписания, които сме дали към студенти. Ако някой се почувства неразположен, той информира веднага в канцеларията и съответния груп в отговорник, който те имат и не идва на учебни занятия. Но във всеки един момент сме готови да преминем към онлайн обучение, като учебния разпис тази година е така направен, че както е по седмичен и по часове, към всеки час има линк. Готовност на деня още да се премине към виртуална учебна зала и преподаване в електронна среда. Разбира се, нашето желание ни е да завършим семестъра така, да си идват студентите, както традиционно водим занятията, присъствено, но ако има някакви изненади, на всичко сме готови да реагираме на момента. А кои са специалностите, предлагани от университета, към които проявиха най-голям интерес студентите през тази академична година? Ние си имаме традиционно специалности, към които има много силен интерес. Останаха все така търсени медицинските специалности. Медицинска сестра, акушерка, кинезитерапия. От инженерите в транспортния факултет специалностите, компютърни системи, софтуерно инженерство също. Но в последните 2-3 години нараства много интереса към педагогическите специалности. На 100% още на първо класиране ние запълнихме местата във всички педагогически специалности. Така че тази година в условията на пандемия ние сме изключително доволни от приема, който има Русенския университет и все така работиме активно, усърдно, за да може да дадем на нашите студенти високо качество на обучението и те да бъдат подготвени за живота и за работа после. А къде се реализират най-често вашите възпитаници? Предполагам, имате обратна информация за това? Да, Центъра за кариерно развитие имаме разработен сайт, в който всеки от нашите випускници поддържа информация
и ние следим, разбира се, тяхното развитие, но по-ценно е, че още от втори курс ние ориентираме студенти, а те са по 50 специалности. И ние поддържаме толкова широк профил, за да може да отговорим на потребностите на региона, да могат да се остават тук в региона и да създадем такива условия за учене. Условията за живот все още са трудни и много студенти избират и семействата им те да се останат тук в региона. По тази разнообразна палитра, бих казал, от специалности, ние поддържаме контакти с абсолютно всички фирми и институции от регионите, в които е позициониран университета. Тук има пред Русе, Разград, Силистра, Видин, където са не филиалите, а също и другите прилежащи региони на Русе. Като от втори курс нашите студенти започват стажови практики в съответни фирми и институции, които са по тяхната професия. Много от тях намират работа още като студенти. От студентската скамейка те започват и да работят. Фирмите, институциите ги вземат. При дипломирането на випуска, тези, които поздравяха и първенци на випуска, те обявиха, че вече работят и са назначени на съответни места и са доволни от реализацията, която имат. Но ние следим тяхната реализация, поддържаме непрекъснат контакт и винаги, когато изпращаме нашите випускници, ги призоваваме към това. Те винаги да се връщат към университета. Вратата на университета винаги е отворена за тях. А тъй като учене през целия живот, това е една програма, която непрекъснато тя си продължава. На тях много често ще им се налага да се преквалифицират и университета прави именно такива курсове. Те все по-често ще се връщат в университета, за да придобиват нови и нови умения. И като заговорихме за реализацията на вашите възпитаници, за кратко ще прекъснем нашия разговор, за да покажем на зрителите атмосфера от промоцията на отличниците на випуск 2020 на Русенския университет. В следващия репортаж ще ви представим и две абсолвентки от отличилите се. Това са Боряна Пенчева и Вяра Костадинова. Под открито небе в двора на Русенския университет Ангел Кънчев 68 абсолвенти, първенци на своите специалности, получиха дипломите си за бакалавър и магистър. Тази година в Русенската алма матер са завършили над 1000 студенти, от тях 13 с пълно отличие. Една от тях е инженер Боряна Пенчева, завършила магистратура технологии и управление на транспорта. Признава, че тази специалност е по-предпочитана от мъже, но пък когато ти е интересно и си упорит, нещата се учат. А и видяла в нея възможност за развитие, както своето, така и на града, в който живее. Град Русе е една дестинация, която е обвързана с доста транспорт, с речен транспорт, с автомобилен, с сухопътен транспорт. Имаме ЖП транспорт. И съответно, ако успеем като завършили, като по някакъв начин да подобрим всеки един вид транспорт, би било добре за самия град, за развитието на самия град. Затова и след стажа, когато от община Русе е поканили да работи в отдел транспорт, с радост се съгласила, защото може да допринесе съзнанията си за развитието на града. Въпрос е на ежедневна работа. Въпрос е на бъдещо мислене. По какъв начин, нали, можем да подобрим за удобство на ползвателя. Независимо дали ще е градски транспорт, независимо дали ще е от страна на екологичното придвижване. Това са идеи, които са в процес и наистина с голяма надежда да се разработят. Вяра Костадинова е завършила с пълен отличен специалността финансова математика и още преди да получи диплома, получила предложение за работа. По време на стажа я харесали и назначили. Още от малка винаги съм имала интерес към математиката. Исках да намеря практична реализация за тази моя страст. И тази специалност ми предложи точно това. Нашата специалност е много иновативна и перспективна. Дава ни много възможности, както за обучение в чужбина, така и за много стажове и реализация тук в България. Аз съм един пример за това. В момента работя по моята специалност и съм много щастлива да се реализирам тук в България. Вяра Костадинова казва, че не е било леко в тази специалност, но когато учиш и имаш подкрепа, нещата се случват. С моите колеги и преподаватели се подкрепяхме, помагахме си в трудностите и успяхме заедно да се справим. Студентските години са едни много безгрижни години,
въпреки многото учене и много ще ми липсват. Боряна Пенчева и Вяра Костадинова казват, че искат да се развиват професионално. Плановете им са да останат в България и да дадат своя принос за развитието на града. Продължаваме от студиото в Русе разговора с ректора на Русенския университет, професор Христо Белоев. Професор Белоев, още преди пандемията, университетът вече разполагаше с първата в България платформа за електронно обучение. Освен че от тази добра практика имат възможност да се възползват вашите възпитаници и преподаватели, вие споделяте и с много университети от чужбина. Визирам по-специално евроазийският проект за модернизация на системата на висшето образование. Кажете ни повече за тази идея. Евроазийският проект, който участват няколко държави, 5 държави от Азия. А ние с тях работим много активно и ако са следили нашите зрители и съграждане, ние непрекъснато пускаме информация и информираме за провеждане на онлайн курсове. Най-различни в различни области. Почти ежедневно те се провеждаха и това ни принуди да открием и виртуална библиотека за нови образователни технологии. Тя съдържа цикъл от лекции, които са видеолекции, кратки, 15 минутни, но много съдържателни и те всички са с силно практическа насоченост, именно за провеждане на такъв онлайн учебен процес. Може да кажем като извод и резултат, че много е голям ефекта. В тази виртуална библиотека вече имаме над 15 000 посещения. Тя е много активно посещавана. И с това сме допринесли както за нашите чуждестранни партньори, така и за колегите от другите висши училища, защото определено опита на Русенския университет е много голям и сме поне една крачка пред останалите. Но го споделихме и със средните училища, като проведохме много обучителни курсове с учители от средните училища. Ще продължим и занапред да го правим, но считам, че вече има практика в това отношение. И учителите, и колегите преподаватели от университета, от другите университети са готови за провеждане на онлайн учебен процес. А какви са другите научни проекти, по които работите сега в университета? Ние имаме много научни проекти. Те са по международни програми, по програмата Интерект трансгранично сътрудничество, по Националния фонд научни изследвания. Те са си текущи. Университета винаги участва, но искам да отбележа няколко нови големи проекта. Съвсем наскоро ние станахме част с един голям мащабен проект от Националната пътна карта за научна инфраструктура. Тя е с визия 2021-2027 година. Това е проект, който ние сме го назовали дигитални технологични системи за чиста и сигурна околна среда, но именно в областта на дигитализацията, където сме много силни, обединяваме усилията и потенциала на всички направления в Русенския университет, но имаме и 27 партньора, нещо, което е завидно. Те са от 12 университета и научни институти на БАН. 4 са асоциирани партньори от бизнеса, водещи фирми в бизнеса и то в тази област на дигитализацията. И 11 чуждестранни партньора. Един много силен колектив, бих казал научен потенциал, който може да реши много проблеми. Създаваме основата и началото за създаване на дигитален иновационен хъб. Това също е с визия 2021-2030 година по програмата Дигитална Европа, която очакваме да бъде обявена. Такива ще има няколко или 3 хъба, поне за България. Ние имаме амбицията в Северна България да бъдем инициаторите и координаторите на това направление. Съвсем наскоро Министерския съвет взе решение за създаване на научен институт в структурата на университета, което също е едно много ново, съвременно и модерно направление. Ние там ще развиваме няколко перспективни направления, но всички те ще бъдат преплетени в тези проекти, за които говоря. И всички те са с визия за бъдещето.
Основно дигитализацията ли ще е посоката, в която ще съсредоточите усилията си, и то в годината, в която се навършват 75 години от основаването на университета, и всъщност как ще отбележите тази годишнина? Значи не само дигитализацията, ние няколко послания имаме. Дигитализация, цифрова трансформация, която пак е подобно, изкуствен интелект. Търсиме нови измерения на сътрудничество с нашите партньори, създаването на мрежи. Създаването на мрежи е нещо ново, нещо, което трябва да развиваме, защото сами трудно може да решаваме въпросите, а трябва с опита на всички, не само от страната партньори, а и от чужбина. В 75-та годишнина ние влизаме с много резултати зад гърба си. Ще отбележим с чувството на отговорност за изпълнен дълг, който ние имаме, за това, че даваме дипломи с високо качество. Нашите випускници получават необходимото образование, което е без компромис. И може да кажем твърдо, че Русенския университет е желан партньор за много, както от страната институции, така и от чужбина. Русенския университет поддържа партньорства с всички институции от страната, абсолютно всички висши учебни заведения, институти на БАН, а партньорите от чужбина вече наброят над 600, което говори за силата, за авторитета и за това какво е Русенския университет. Читам, че за 75 години университета се е доказал като една силна институция, която може да бъде опора не само на развитието на икономиката, а въобще за развитието във всички сфери, които има тук и в региона, в страната, в европейското пространство, тъй като и Дунавското пространство е една територия, която ние сме се насочили, а местоположението на университета и Русе на брега на Дунава предопределя много от дейностите, които ние трябва да направим. Така че тези 75 години ни дават много опит, много резултати, но ни дават и вяра в бъдещето за това, какво ние ще постигаме. Така че целите сме ги начертали и сме убедени, че ще ги постигнем. Нека да завършим нашия разговор с вашето послание по повод началото на новата академична година. В новата академична година, тъй като ние започваме в една особена ситуация, не е имало до сега такава. Ние се пожелаваме преди всичко да сме здрави, да опазиме не само нашия колектив, преподаватели, студенти, служители, но и всички наши партньори. В университета идват много хора, хиляди ежедневно, а в условията на пандемия и на коронавирус ние трябва да извършим още много-много други допълнителни дейности, за да може наистина да опазим здравето на всички наши колеги. Искам да отправя едно послание за една успешна година, здрава, да опазим хората си именно в тази особена ситуация и за много резултати, които да дойдат от активните дейности, които ние извършваме заедно с нашите партньори. Благодаря ви, че бяхте наш гост на добър час през новата академична година. Продължаваме с репортаж от Силистра. Модерен кабинет по роботика отвори врати в природо-математическата гимназия Свети Климент Охридски. Там това е първият подобен учебен кабинет в града и региона. В него учениците от 5 до 7 клас на гимназията се учат да сглобяват роботи и да програмират хуманоиди. Кабинетът е оборудван в продължение на 5 години в тясно сътрудничество с училищното настоятелство. Модерната техника е на стойност 7500 лева и е закупена по проект «Информатиката в роботиката. Път към създаване на изкуствен интелект». От 4 години в училищния учебен план сме заложили факултативни часове по роботика и информатика и се оказва, че удовлетворяваме, макар и не на всички ученици, така много голям техен интерес, свързан с роботиката. Робота се казва ЗНАП. Той има два големи мотора, един малък. Колко време ви отне да сглобите този робот и да го програмирате, да прави всички тези интересни неща?
Ами всеки робот е различен, но поне няколко часа отнема за всеки робот и отделно няколко часа за програмата. Но зависи. Трудно ли е? Ами зависи. Роботите имат много неща, които могат да правят, но изключително много неща и все още не сме опитали много голяма част от възможностите на тези роботи. Хуманоид, който може да ви поздравява, може да прави лицеви опори, може да извършва всякакви действия, може да танцува и всички тези неща се управляват с приложение от телефон. Сега ще ви покажа лицеви опори как прави. Както виждате, той има амортисьори, които му помагат да се движи. Успяват ли да ви изненадат децата понякога с уменията си? Честно казано, да. Изключително съм изненадан от техния напредък. Понякога те дори надминават своите учители и това е целта. Тоест, ако ученика надмине учителя си, ние сме постигнали целта си. Както учениците, така и учителите вече с нетърпение очакват първите състезания, в които ще премерят сили с други училища в областта на програмирането и роботиката. Със следващия репортаж в предаването се отправяме към Разград. С модерен двоетажен физкултурен салон посрещнаха новата учебна година две от най-големите училища в града. Това са езиковата гимназия и основното Никола Въпцаров. Техните възпитаници са над 1000 и вече ще могат да спортуват активно в модерното съоръжение. Изграждането и оборудването на залата е на стойност над 1 милион и 500 хиляди лева. Финансирано е по оперативна програма «Региони в растеж». Освен двата големи салона, които ще се използват по-отделно от всяко от училищата, сградата има и фитнес, сауна и зала за аеробика. 135 годишна гимназия до сега е нямала физкултурен салон. Учените са провеждали часове в помещения, пригодени за това. Тогава, когато се паднат два класа да имат едновременно физическо възпитание, спокойно могат да бъдат отделени в два различни сектора на залата, така че ние ще спазим тези изисквания за разсредоточаване на учениците. Тук може да се практикува волейбол, футбол на малки вратички, баскетбол, хандбал. В момента разчертаваме и за бадминтон, ще има 4 игрища за бадминтон, така че имаме много голяма перспектива за работа с децата. От сега имаме групи създадени по видовите спорт, където децата ще се включат и могат пълноценно да спортуват, освен в учебно време и извън учебно време, след обяд, когато има занимания по интереси. Нормативната уредба допуска да бъде използвана и от деца, които не са възпитаници на училищата. Тук се предвиждаше да се провеждат и спортни мероприятия, турнир по бадминтон на есен. Така че в приоритетите на общината и на двамата директори е да използват пълноценно този физкултурен салон. Знаете, сега заболяванията сред децата са много. Говорим постоянно за затлъстяване, за високо кръвно налягане от така малка възраст. Освен физкултурния салон, има две много модерни спортни площадки, които са със същите размери, където могат да се практикуват също волейбол, баскетбол, футбол. Така че има много, много голям поле за изява на децата и къде да спортуват. А те имат и желание. По същия проект на Разградската община са реновирани още 12 сгради на училища, детски градини и ясли. Закупена е и модерна техника. Подобрена е и енергийната им ефективност. Общата стойност на проекта е над 9 милиона и 800 хиляди лева. В
В края на предаването завършваме с тема, отново свързана с спорта и образованието. Братята Теодор и Валентин Цветкови от Русе се впуснаха в предизвикателство в подкрепа на каузата на УНИЦЕФ «Образование за всяко дете». През изминалата седмица, в продължение на 7 дни, Теодор преплува, а Валентин пробяга 280 км. Те се присъединиха към благотворителната инициатива на езерото Липник край Русе. Кампанията на УНИЦЕФ в България е насочена към деца със специални образователни потребности и техните специфични нужди при обучението в електронна среда. Кампанията на УНИЦЕФ избрахме, защото децата, която ще подкрепи тази кампания, това е изграждане на една онлайн платформа, която да помага на деца с увреждания и специални потребности. Тази кампания ще подкрепя също така и техните учители и родители, защото тези деца са изключени от това образование, което ние имаме, и платформата ще им позволи едно равно образование. УНИЦЕФ в партньорство с Министерство на образованието и науката ще създаде онлайн интерактивна платформа, която ще предостави образователни ресурси, съобразени с потребностите на всяко дете, и ще обедини под един виртуален покрив специалисти-преподаватели, родители и деца. Подкрепа на инициативата, двамата братя изминаваха по 40 км на ден. Те бягаха и плуваха средно по 10-12 часа, някои от които в тъмната част на денонощието. Редували са 6 часа плуване или бягане с 6 часа почивка. Вече плувахме 4 вечерта, почнахме. Беше трудно, но с фенери ме осветяват някой път отпреде, но се свиква. Даже е по-лесно през вечерта, отколкото през деня. Как се готви за това предизвикателство? Повече наблягам на психически, да, трябва имаш физическата подготовка, но повече психически. Това не е първата благотворителна инициатива, в която се включват двамата братя. Миналата година Теодор стана известен с това, че преплува 30 езера в страната в подкрепа на лечението на хора с онкологични заболявания. Младите мъже са категорични, че ще продължават да участват в подобни инициативи, като желанието им е да привлекат все повече последователи. Завършваме с пожеланието за усмихнат ден и слънчево настроение. До нови срещи!